това видео ще ви разкажа за 10 факта, които може би не знаете за светът на Аватар, но не онези сините извънземни, а повелителите на четирите стихии. Факт номер 1. Знаете ли, че персонажът на земният повелител Тоф Бейфонг първоначално е бил замислен да е момче на 16 години с мускулисто тяло, грубо поведение и характерен спортен тип. По-късно, обаче, когато дойде времето за въвеждането на героя, създателите предложили забавната идея да бъде малко момиче, което се противопоставя на всички силни, мускулисти повелители и да ги разбие. Факт номер 2. Първоначално Катара и Зуко е трябвало да имат романтична връзка, но идеята беше променена, за да се подчертае развитието на техните персонажи по-отделно и връзките им. Факт номер 3. Всеки елемент, последния повелител на въздуха, е вдъхновен от реални бойни стилове. Например, водното повеляване е базирано на кунг-фу, земното на хапкидо, огненото на северно шаолин кунг-фу и въздушното на багуа цян. Факт номер 4. Земният повелител Тоф е първият сляп повелител на Земята в историята. Тя развива способността си да усеща вибрациите от Земята, което й позволява да се движи и да се бори наравно с всички останали. Факт номер 5. Зуко и Катара бяха базирани на реални хора от семейството на създателя на сериала Брайан Конецко. Зуко е вдъхновен от брат му, а Катара от сестра му. Факт номер 6. Главният злодей в сериала Озай беше изграден по някои аспекти на императора Хирохито от Япония по време на Втората световна война. Това включва начина на говорене, визията и жаждата му за власт. Факт номер 7. Песента Leaves from the Vine, която Айро пее, също се нарича и Little Soldier Boy. Тя има специално значение, защото гласът на Айро и Зуко е озвучен от актьора Мако Манковски, който е починал преди финалните епизоди, затова песента и епизодът са посветени на него. If only I could have helped you. Leaves from the vine. Факт номер 8. В ранната фаза на разработка на сериала, Момо бе планиран да бъде робот маймуна с стрелка на главата и едно око, която е оцеляла след унищожението на изгубена цивилизация преди хиляди години. В този ранен вариант Момо е трябвало да притежава пръчката и татуираните стрели, които са на Енг. Факт номер 9. Знаете ли, че ще има нов лайв екшън сериал, ремейк на The Last Airbender? Сценарист на сериала е Айви Дюверней, която е известна с работата си по сериала Малкълм. Новият сериал ще развива събитията в света на Аватар, но ще предостави нови истории и персонажи. Факт номер 10. След края на войната и сериала, Зуко и останалите от групата освобождават Азула от затвора, при условие, че тя им помогне да намерят майка им. Така отборът на Аватар се отправя на пътешествие, за да открият Урса, майката на Зуко и Азула. Това бяха моите интересни факти. Ако ви харесаха, моля цъкнете бутона лайк и оставете коментар с други факти, които знаете за Аватар. Ако желаете да продължа да правя видеа на тема Аватар, не се колебайте да ги споделите. Благодаря ви за гледането.